Стефани Креймър. Сюзан Алмгрен. Фредерик Форест. И Джеймс Бролин. Във филма Близначки. Участват още Ричард Земан, Робърт Морели, Власта Врана и други. Оператор Родни Гибънс. Милан Кимлицка. Сценарист Дейвид Престън. Закъснях. Появи се нещо извънредно. Приятелят ти се качва. Надявам се, че не си преувеличила уменията му. Престани да се тревожиш. Знаеш, че много внимавам, когато уреждам срещи между мои клиенти. Освен това, той е гений. Не беше лесно да го склоня. Знам, че можеш да бъдеш страшно убедителна. Така е, мога. Уверен съм в това. Франк, точен си. Добре дошъл, господин Торчело. Приятно ми е, господин Бун. Седнете, ако обичате. Благодаря. Ето това са номерата на банковите сметки и сумите. Задачата беше истинско предизвикателство. Но съм горд от резултатите. Първо написваме номера на сметката, после сумата, след това номера на банковата сметка на Карибите, сумата е прехвърлена. Сега задграничната ви холдингова компания може да реинвестира фондовете в Люксембург в акции, които холандската ви компания вече притежава. Готово. Парите изчезнаха и вече не могат да бъдат проследени. Много умно. Благодаря. Това е единственото копие ли е? Не смятах, че ще ви е нужно повече от едно. Но ако искате, мога да ви направя. Не, не. Просто исках да се уверя, че никой друг не знае за това. Никой, освен нас. Ако нямате нищо против, бих си получил останалата част от хонорара. Оговорката ни остава. Хонорарът ви е приличен. Карсън? Свидетелите създават страшни неудобства. Сигурен съм, че ще ме разбереш, скъпа. Все пак ще ми липсваш. Дискетата, вземи дискетата! Спря!
Лин, какво става? Здравата загази в Софи, не се получи както го мислех. Какво не се е получило? Къде отиваш? Не мога да ти кажа. Не е безопасно. Кое не е безопасно? Да можех да поговоря с Керол. Тя не желая да говори с мен след случилото се от миналата година. Нека да ти помогна, Лин. Не можеш. А кога ще се върнеш? Не знам. Добър ден, дами и господа. Добре дошли в общината на Беверли Хилз. Моля, седнете. Както знаете, събрали сме се тук, за да изкажем благодарност на Керол Мелъри за невероятно големия принос за нашата община. Преди всичко за изявените й постижения по отношение на детските фондове. Керол, на какво дължа това мълчание? Ти каза, че ще дойдеш в 5:30 и знаеш, че за мен е много важно. Съжалявам, Керол, бях на заседание по случай присъединяването на компанията Хардстоун следващата седмица. Имаше и прием след това. Можеше да се обадиш. Не знаех колко време ще продължи. Можеше да предвидиш, че ще закъснееш. Керол, знаеш не по-зле от мен колко е важно присъединяването на тази компания. Майкъл, през последните 6 месеца става дума все за Хардстоун, или за Истмаунт, или за Филбърн. Добре, разбрах. Като свърша с тази работа, всичко ще се промени. Обещавам ти. Керол Мелъри там ли? Да, но в момента спи. Трябва незабавно да говоря с нея. 4 часа през нощта е по дяволите. Съжалявам, но е много важно. Добре, момент. Ало? Обажда се Софи Андерсон. Вие не ме познавате, но аз съм съквартирантката на Лин. Обаждам се, защото много се тревожа за Лин. Какво е станало с Лин? Турна се тук с нощ и опакова си куфара и каза, че здравата била загазила и трябва да се махне от тук. Какво има? Какво се е забъркала? Не ми каза. Каза само, че не било безопасно да ми каже. Имам лоши предчувствия за това. Софи, успокойте се. Аз ще дойда колкото мога по-скоро. Добре.
Ще взема самолет и ще отида да видя какво става. Тя ми е сестра, трябва да отида. Добре. Да дойде с теб. Ще отложа работата си за утре. Не, няма нужда. Няма да е зле да се срещнем с нея. Може би ще успеем да си оправим отношенията. А може би няма да е зле и двамата с теб да прекараме няколко дни разделени. Керол, да. Вие двете наистина си приличате. Аз съм Софи. Приятно ми. Някакви новини от Лин? Не. Да вървим. Отдавна не сме говорили с Лин. Имаше ли някакви проблеми напоследък? Не, напротив. Справяше се чудесно. Здравей. Тя току-що пристига. Били се погрижил за куфарите? Всичко стана така набързо, нямах време да помисля. Благодаря ти, че дойде. Мислях си, може би трябва да обиколим местата, където е ходила тя, да проверим дали някой ни е виждал. В работата и може би знаят нещо. Аз вече се обаждах в работата и не е ходила там. Има ли постоянен приятел? Тя се среща с различни мъже, но с никой по-специално. Извинете, аз съм Керол Малър, имам резервация за... Лин, много хубава прическа имаш. Ще дойдеш ли да се видим, докато съм тук? Стая 915 съм. Всички обичат Лин. Това е всичко от столицата. При новините от местно значение все още няма нищо ново около убийството на компютърния програмист Франк Турчело. Тялото му беше намерено на пристанището миналата сряда. Чуйте инспектор Стрив Делво. Инспектора, какво можете да ни кажете за разследването? За сега не ни е известен мотива за убийство. Разследваме по няколко направления, но още е рано за изявление. Благодаря ви. Керол Мелори, аз съм инспектор Стив Делво от градското управление на полицията. Да, знам. Току-що ви видях по телевизията. Съквартирантката на сестра ви ми каза, че сте тук. За Лин ли става въпрос? Не знам как да ви го кажа, госпожо Мелори. Но имаме причини да смятаме, че сестра ви е мъртва. Какво? Много съжалявам. Наистина съжалявам. Да се обади ли на някого? Това е невъзможно. Когато се почувствате по-добре, елате в участъка и ще ви обясня повече. Сега. Ще дойда още сега. Както виждате, от къщата не е останало нищо. Но дори в случаи като този, с експлозии и много висока температура, разполагаме с начин за опознаване на лицето. Това са рентгенови снимки на части от зъби, намерени на мястото. Сравнихме ги с зъбните снимки от картона на сестра ви и те съвпаднаха. Не сме сигурни единствено в това дали сестра ви е загинала при злополука или се е самоубила. Какво? Сестра ми никога не би се самоубила. Никога. Разбирам как се чувствате, но ние трябва да разследваме всички възможности. Това не е никаква възможност.
Лин не би направила такова нещо, било е злополука. Госпожо Мелари, доколко познавахте, искам да кажа, бяхте ли близки с сестра си? Не си говорехме от година. Но бяхме едноячни близначки, разбирате ли? Познавам. Познавах я, както познавам себе си. В такъв случай странното е, че ние вече търсихме сестра ви във връзка с убийството на Франк Торчело. Намерихме името и в тефтерчето му с телефони. Смятаме, че са се познавали. Не ви разбирам. Смятате, че Елина била замесена? Не знам. Затова исках да говоря с нея. Може и да го е познавала, но тя никога не би се забъркала в убийство. За Бога, тя се познаваше с много хора, работеше в стоковата борса. Може би трябваше да дойде и да я потърся по-рано. Може би тогава нямаше да е мъртва сега. Стив, трябва да прегледаме това разписание. Един момент, Лари, по-късно. Искате ли да се поразходим на чист въздух? Трябва да уредя погребението. Ще го направя в Лос-Анджелес. Тя не живее там отдавна, но не са и останали много познати там. Тук обаче не познавам никой от приятелите й. Инспекторе, не знам какво се е случило с сестра ми, но чувствам, че нещо не е наред. Трябва да разбера какво се е случило. Ако чуете нещо, каквото и да е за сестра си, убедете ми се, моля. Аз ще ви уведомя, ако ние научим нещо повече. Благодаря ви. Между другото, за нас, за полицията, би било много по-добре, ако за сега никой не знае, че сестра ви е мъртва. Разбирам. Ще направя каквото мога, за да ви помогна. Чудесно. Благодаря ви. Мога да дойда с първия самолет. Майкъл, нищо не можеш да направиш. Ще се справя сама. Сигурна ли си? Кога се прибираш? Трябва да остана да прибера някои неща. Освен това, бих искала да остана 1-2 дни сама. Липсваш ми. Ти също ми липсваш. Ще ти се обадя по-късно. Добре. Добър ден. Вие вероятно сте сестрата на Лин Кемерън. Много си приличате. Госпожица Андерсън ми предаде за вас ключа от апартамент 119. На партера вдясно. Благодаря.
Скъпа Керол, знам, че отдавна не сме си говорили. Искам да ти кажа много неща, но не знам как да започна. Може би няма да искаш да говориш с мен след последната ни къвга, но няма към кой друг да се обърна. Здравейте, говори Лин. В момента не мога да се обадя, но ако оставите името и телефона си, ще ви се обадя веднага, щом успея. Лин, сигурен съм, че прослушваш съобщенията си. Слушай, онзи път нещата малко се объркаха. Но можем да ги оправим. Имам предложение за теб. Ще дойдеш ли да се срещнем на площад Лорас в 12 часа на обяд? Лин, не се тревожи, всичко ще бъде наред. Мислите ли, че ще дойде? Ще дойде. Ще дойдеш ли да се срещнем на площад Лорас в 12 часа на обяд? Лин, не се тревожи. Всичко ще бъде наред. Дълво, една жена иска да те види. Един момент, сега идвам. Каза, че било важно, казва се Лин Кемерън. Лин Кемерън ли? Къде е? Лин Кемерън. Здравейте. Искате да се представите за сестра си и да се срещнете с този човек, така ли? Той звучеше сякаш наскоро са се виждали и са се скарали, може би знае нещо. Как се казва той? Не знам, не се представи. Нали разбирате, че това е много опасно? Нали казахте, че всякаква информация би могла да ви помогне? Ало? Да. Ще отиде. Thank you.
Ей, приятел! Какво си мислиш, че правиш? Спокойно. Само спокойно. Помощ! Помогнете ми! Моля ви, помогнете ми! Помощ! Не дей! Моля те, не дей! Помощ! Бързо, помощ! Не дей! Май сме сбъркали мястото. Не, не сме сбъркали мястото. Сигурно ли сте, че каза площад Лорас? Ние тук си имаме много площади. Сигурна съм, че каза площад Лорас. Да ви закарам ли до хотела? Не. Откарайте ме до дома на Лин. Искам да съм там, ако онзи човек се обади пак. Добре. Здравейте, говори Лин. В момента не мога да се обадя, но ако оставите името и телефона си, ще ви се обадя веднага, ще му успея. Здравей! Взех телефона си от Тони. Той каза, че си изключително момиче. Ще ти се обадя по-късно. Лин, обажда се Дейв. Тази вечер съм в града. На обичайното място. Обади ми се. Взех телефона ти от Тони. Той каза, че... Керол? Лин? Господи, казаха ми, че си мъртва. Знаеш ли какви неприятности ми натреса? Сестра ти е тук. Софи? Керол? Това е направо извратен. Софи, извинявай, не исках да те разстройвам. Извинявай. Софи? Кога Лин стана проститутка? И как разбра? Чух толкова съобщения по телефония и секретар от най-различни мъже, в дрехите и в гардероба, и онзи ти в хотела. Не е ли вярно? Само наполовина. Тя не беше проститутка, компаньонка. Каква е разликата? Проститутката взема по $50 на сеанс, докато компаньонката се създава такива отношения с клиента, които могат да й донесат хиляди. А ти? Когато видях колко пари печели Лини с какви мъже се среща, помолих и тя ме въведе в бизнеса. Защо не ми се обадила? Аз щях да й помогна. Не е било нужно да прави това. Ти не разбираш. На Лин това й харесваше. Тя беше най-добрата и най-скъпо платената. Тя можеше да им даде всичко. Ако мъжът си падаше по вино, пиеше вино. Ако обичаше операта, тя можеше да слуша Доминго с месеци. Трудно ми е да си го представя. Изглежда, не си я познавала добре. Като деца бяхме много близки. После, когато родителите ни се разделиха, Лин отиде да живее с майка ни. Не беше много приятно. Не знам как стана, но от тогава нещата се промениха. Тя вътрешно се отдръпна от мен. Сякаш започна да мрази всичко около мен. Брака ми, кариерата ми, всичко. Сякаш ми завиждаше. Вече не можехме да разговаряме без да се скараме. Цяла година не си бяхме говорили. Лин стана компаньонка точно преди около година, но това няма нищо общо с теб, Керол. Софи.
Облякох тези дрехи само защото отидох на среща с човек, който каза, че имал работа с Лин, но той не се появи. Сигурна съм, че този човек има нещо общо с това, което и се е случило. Трябва да разбера кой е той. Ще ми помогнеш ли да вляза в ролята на сестра си? Нищо няма да се получи. Ти съвсем не си като нея. Значи ще трябва да ме научиш. Какво е това място? Клуб. Него идват само отбрани хора. Лин идваше често тук. Сигурна ли си, че ще се справиш? Да. А какво трябва да направя? Да си пусна ли през рамката? Така правят проститутките. Ние не сме проститутки. Ние просто откриваме слабостите на мъжа и после използваме. Ние сме професионални съблазнителки. Това е същото като да си нечия съпруга. Хайде. Здравейте, как сте? Лин, отдавна не съм те виждал. Развесели се малко. Не съм свикнала с тези неща. Сега ти си Лин. Ти командваш тук. Какво ще желаят дамите? Две чаши бяло вино, моля. Как да започна? Какво да правя? Просто се забавлявай като всички наоколо. Виж онзи мъж с трусото момиче. Той е клиент на Лин. Също и мъжът на другия край на бара. А онзи зад него? Гледаме много настойчиво. Не знам, не съм го виждала с Лин. Hey, ladies. Това е за дамите от господина на края на бара. Не съм сигурна, че ще се справя. Просто не го приемай толкова сериозно. Аз трябва да работя. Всичко наред ли? Да. Още вино? Да ви долея ли? Не, благодаря. Лин, изненада съм да те видя тук, след случилото се. Имаме много да си кажем. Утре вечер става ли? Извинете. Познавате ли този мъж, който току-що си тръгна? Приятелят на Торчело. Все не мога да му запомня името. И аз не го знам как се казва. Лин? Отдавна не съм те виждал. Как си? Добре. Добро утро. Искаш ли нещо за закуска? Не, само кафе. Е, как мина? Не мога да повярвам колко приятели е имала Лин. Не приятели, а клиенти.
Софи, как можеш да се занимаваш с това? Както казваше Лин, след като не можеш да получиш онова, което заслужаваш, можеш да получиш каквото се спазариш. Ще отида да се облека. Ало? Не, са квартирантката й. Не, в банята, оправя си косата. Да й предам ли нещо? Да, улица Елмут, номер 38. Ще й предам. Чао. Кой беше? Някакъв тип, когато си срещнала с нощи в клуба. Какво каза? Някакъв тип от клуба с нощи. Остави си адреса Елмут, номер 38. И единственият мъж, с когото сте се срещнали с нощи в клуба, е приятелят на Торчело. Защо не ми казахте, че сестра ми е била компаньонка? Не сметнах, че има смисъл. Това няма да я върне. Друг път не се опитвайте да ми спестите неприятните емоции. Тя ми е сестра, имам право да знам. Добре. Well, this is it. Пристигнахме. Елмуд номер 38. Here. Put this pager. Сложете този пейджер в чантата си. Ако забележите и най-малката неприятност, натиснете това копче и аз ще дойда. Be careful. Пазете се. Госпожица Кемерън, моля влезте. Мога ли да ви взема пълтото? Той ви очаква горе, в кабинета. Знаете пътя. Добър вечер, Лин. Очаквам те горе. Имам изненада за теб. Господи, тази вечер не изглеждаш много уверена. Страх ли те от мен? Или се правиш на свенлива? Знам, че само си играеш, Лин. Както всеки друг път. Не ми оставяш никакъв друг избор, Лин. Нали знаеш какво се прави с непослушните момичета? Непослушните момичета трябва да бъдат наказвани. Няма да ми избягаш, Лин. Хванах те. Този път няма да ми избягаш. Ох, боли! Защо го направи? Нали не бива да ме удреш? Какво ти става? Не беше никак хубаво. Няма да ти платя, Лин.
Сега вече ще говоря само така. Аз съм господин романтичния. Добре си го подредила. Не бива да му се смеем. Мисля, че наистина го заболя. Жена ти не се ли сърди, като се прибираш толкова късно? Или вече е свикнала? Жена ми си замина преди 5 години. Извинявай. А ти? Защо мъжът ти не е с теб? Реших, че ще е по-добре да дойда сама. Освен това, напоследък нещо не бяхме много добре един с друг. Ние с жена ми пък мечтаяхме за различни неща. Каква е твоята мечта? Баща ми цял живот работи на търговски риболовен кораб. Никога не успя да спечели достатъчно пари, за да си купи собствен. Все ми разправяше за красиви, екзотични пристанища, където искал да отиде. Сега е много болен. Кован е от артрит. Един ден ще му купя един голям и красив океански кораб. И ще пропътуваме целия свят. Проблемът е, че този един ден минава преди да си разбрал. Просто се отлага. Отложената мечта изсъхва като стафида на слънце. Лангстън Хюс, нали? Сигурно си мислиш, че полицаите се интересуват единствено от убийства. Здравейте, говори Лин. В момента не мога да се обадя, но ако оставите името и телефона си, ще ви се обадя веднага, щом успея. It's me. Аз съм. Look, meet me. Ела да се срещнем тази вечер в хотела на пристанището. Ало? Хубаво, че си там. Слушай, Лин. Ще се постарая да не съжаляваш. Ела там след един час. Стая номер 1701. Ще дойде. Аз също. Ще се оправиш ли? Ако искаш, мога да вляза с теб. Няма нужда. Ще се справя сама. Имам нужда само от една вана и да се наспя хубаво. Благодаря за вечерята. Тази вечер не ми се стоеше сама. Радвам се, че бяхме заедно. И не се тревожи. Онзи тип, който ти се обади за срещата на площада, сигурно ще се обади пак. Лека нощ. Аз съм Лин Камерън. Мога ли да получа ключа за стая 1701, моля? Да, очакват ви. Приятно прекарване. Благодаря, ще бъде приятно. Thank you.
си там. Слушай, Лин, ще се постарая да не съжаляваш. Ела там след един час. Стая номер 1701. Ще дойда. Аз съм. Ела да се срещнем тази вечер в хотела на пристанището. Ало? Хубаво, че си там. Слушай, Лин. Трябва ми номера на хотела на пристанището. Ало? Софи, Керол се обажда. Какво правиш там? Ти какво мислиш, че прави? Софи, това е същия тип, който се обади и преди. Керол, обаждат се много мъже. Софи, послушай ме. Този поне знае как да се отнася с една дама, шампанско, хайвер. Софи? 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 Стая 1701, моля. Линията е заета. Нека някой незабавно отиде в тази стая. Много е спешно. Разкарайте тези хора от тук. Добре ли си? Убиха Софи. Знам. Не са искали да убият нея. А мен? Някой иска да ме убие. Не теб, а Лин. Но защо? Какво е направила? Не знам. Не мога да се върна в нейния апартамент. Там могат да ме намерят. Вече не знам какво правя тук. Може би ще е най-добре да се прибера от дома. Да се махаме от тук. Вземаш си нещата и идваш вкъщи. Благодаря. Съжалявам, че е толкова разхвърлено. Хубава къща. Прислужницата си взе по-дълъг отпуск. Това е моя старец, преди да се разболее. Снимката е от преди няколко години. Благодаря. Има много мило лице. Благородно лице. Като твоето. Да, точно така. Той има особен поглед. Докато растях, си мислех, искам да стана точно като него. Но не можах. Сигурно съм, че баща ти много се гордее с теб. Да, понякога човек просто бива въвлечен в нещо и после просто не може да спре. Съзнавам, че ти специално се стараеш заради мен. Много съм ти благодарна. Не е зле да си починем малко. Да. Заповядай. Толкова съм напрегната, че не знам дали ще мога да заспя.
Ще заспиш. Вземи горещ душ и ще се почувстваш по-добре. Ще ти донеса хавлия. Благодаря. Това май не е много добра идея. Лека нощ. Добро утро. Добро утро. Приготвих малко портокалов сок. Кафе. Сварих яйца. Чудесно. Добре ли спа? Да, благодаря. Благодаря ти. Благодаря. Изглеждаш чудесно. Стив. Трябва да се срещна с онзи мъж от клуба, приятеля на Торчело. Той е единствената ни следа. Не искаш ли да се върнеш у дома? Лин е мъртва. Убиха Софи. Не мога да ги оставя да се измъкнат така. Добре. Внимавай. Ще те чакам тук отвън. Радвам се да те видя. Здрасти ли? Здравей, съжалявам за снощи. Но тази вечер съм свободна и изцяло на твое разположение. Прекрасно.
Не ми се стои тук. Да отидем у вас. Ето, пристигнахме. Хубав апартамент имаш. Не съм го правил аз. Колко много апаратура. Много те моля, само не пипай нищо. Нищо ли? Какво стана с Франк? Какво имаш предвид? Франк е мъртъв, ти си жива. Обвиняваш ли ме? Те знаят ли кой съм аз? Нямам представа. Слушай. Ти беше приятел на Франк. Мислиш ли, че ако имах нещо общо със смъртта на Франк, щях сега да съм тук сама с теб? Искаш ли да си вървя? Искаш ли чаша вино? Да. Me too. Аз също. I only have red. Имам само червено. Okay. Чудесно. Добре. Glass for you. Чаша за теб. Благодаря. Glass for me. И една за мен. За приятелите. За приятелите. Знаеш ли, Торчело не искаше ние да се срещаме. Аз го разпитвах за теб непрекъснато. Така ли? Разбира се. Той даже не ми разказваше как работите заедно. Типично. Аз му правих всички програми. Винаги съм знаела, че ти си помня. Губила си си времето с него. Трябваше да дойдеш направо при мен. Той смяташе, че сам е уредил връзката си с онзи голям собственик на инвестиционна банка. Не знам. Не ти ли каза коя е банката? Шегуваш ли се? Той не говореше за тези неща. Все едно, сега не ми се говори по работа. Обичам, когато мъжът знае какво иска. Защо не се мушнеш в леглото? Аз ще донеса още малко вино. Okay. Добре. Разбрах каква е връзката. Сигурно, доста се бави. Джеф е работил с Торчело по някаква компютърна програма. И как успя да го научиш? Нищо не е станало. Лин е била свързана с някакъв собственик на инвестиционна банка. Това ни трябваше, нали? Значи инвестиционна банка, а? Да. Вижте на какво приличаш само. Хайде. Намери ли нещо? Да, Стив, ела тук.
Още едно тефтерче с адреси. Погледни, внесла е 20 000 долара преди две седмици. Това са доста пари, може би това е връзката. Това е в банка Intercity Trust на Уолтър Бум. Той е нейно управител. Дай да погледна. Доста влогове. Има го в тефтерчето и трябва да е той. Ако наистина е Уолтър Бун, работата става сериозна. Това е най-сериозната инвестиционна банка в града. Той е в управителния съвет на поне 10 от най-големите корпорации. И има много сериозен гръб. Торчело е направил за него някаква специална програма и той го убил заради нея. Сега се опитва да убие мен. Не може ли да го арестувате? Въз основа на какви доказателства? На твоите думи ли? Бун се опитва да я убие. Кое би било нещото, което той най-малко очаква? Лин. Да. Трябва да го предизвикаме да се покаже. Знам какво правиш и не искам повече да участвам. Това не е по силите ми. Наеми някой друг. Не се дръж с мен така, Бокук такъв. Хич не ме интересува какво ще ми направиш. Какво? Няма да смееш. Ами ако той не се хване? Ще се хване. Кто ще те вземе за Лин? Добре. Добър ден, госпожице Камерън, как сте? Добре, благодаря. Искам да изтегля всички пари и да приключа сметката си тук. Попълнете това и се подпишете. Съжалявам, госпожице Камерън, но тази сметка е блокирана. Трябва да получа разрешение. Какво говорите? Искам да получа парите си веднага. Ще говоря с началничката си. Сега ще оправим всичко. Да. Тук долу е Лин Камерън. Иска да приключи сметката си. Помолете я да изчака за момент. Ще се погрижа за това. Разбрано, сър. Благодаря ви. Тя е тук. Иска да си изтегли парите. Слушай внимателно. Този път гледай да го направиш както трябва. След малко ще е готова, госпожица Камерън, ако искате седнете. Не се безпокойте, ще останем докато всичко се оправи. Благодаря ви.
Госпожица Камерън. Съжалявам, че стана така бавно. Получихме разрешение за изтеглянето на парите. Искате ли да ги преброите? Не, благодаря. Сигурна съм, че всичко е наред. Внимавайте всички на тези пари, навън вече става тъмно. Сама жена. Мога да се грижа за себе си. Благодаря. Довиждане. Приятна вечер, госпожице. Бързо да се махаме от тук. Какво правиш? Това е клопка, аз съм виновен. Ще ти обясня по-късно. Трябва да се махаме. Аз съм виновен. Нямаме време за обяснение. Бягай! Бягай! Помогнете ни! Вигнете полиция, госпожо, аз изчезвам. Искаше да ме убие. Искаше да ме убие. Успокойте се. Искам да ми разкажете цялата история отново. Това ли е жената? Аз съм инспектор Ривс. Делво ми нагласи този номер. Той ме вкара в тази клопка. Намериха Делво на брега, застрелян с два куршума, единия в сърцето. Елате с нас. Госпожо Мелари, мога ли да седна?
Мъжът в канала се нарича Карсън. Бил е наед да ви убие. Работил е за Бун. Открихме документи, банкови сведения. Делво има доста пари в сметките си. Господи, просто не мога да повярвам. Съжалявам. От известно време насам вътрешния ни отдел се занимаваше с Делво. За злоупотреба с документи. Дълго време той беше добър полицай. Не знам какво му е станало. Просто направете изследванията и ми съобщете резултата. До чуване. Сметка за извънградски телефонни разговори. Между другото, къде смятате да отидете? В случай, че имаме още въпроси. У дома. Прибирам се у дома. Банкер обвинен в убийство и злоупотреба с пари. Знаете колко си падам по приказките. Така че само ще ви кажа, че много се радвам, че дойдохте на тържеството по случай сливането на компаниите. Един огромен успех за всички нас. А сега предлагам тост за моята очарователна съпруга. На здраве! На здраве! Сливането е голям успех, Майкъл. Огромно постижение. Изглеждате ми уморена. Двамата с Майкъл трябва да си вземете почивка. Ние всъщност сме запланували нещо. Чудесно беше, Майкъл. Прекрасно беше. Благодаря ти много. Довиждане. Довиждане. Нямам търпение да стигнем в Хавай. Особено като се сетя какво си преживяла. Знаеш колко те обичам. И колко ми липсваше. Под дяволите. Дай на мен. Нощи май пи на повечко шампанско. Струва ми се, че и аз изпих повечко шампанско с нощи. Днес няма да обядвам с теб. Сутринта имам да пазарувам. Имаш ли нещо против? Не.
Michael, is that you? Michael, ти ли си? Майкъл, какво забрави този път? Керол. Сигурна съм, че си дала достатъчно пари на Делво, за да плати разговорите си до вас двамата. Вие с Майкъл явно сте смятали, че всичко сте измислили както трябва. Знам какво си направила, Лин. Знам всичко. Ти си знаела, че ще дойда да разбера какво е станало с теб. Наела си Делво, за да си сигурна, че ще убият мен вместо теб. Защо? Защо го направи? Много просто. Ти ми пречеше. Пречеше ми да взема онова, което исках. Винаги си ми пречела. Ти имаше всичко, Керол. Още когато бяхме деца. Татко даваше на теб всичко, на мен нищо. Какво говориш? Татко те обичаше. Тогава защо избра теб? Ние бяхме съвсем еднакви. Но аз трябваше да отида да живея с мама, а ти остана да живееш в хубавата къща в хубавия квартал, а аз можех само да идвам на гости. Трябваше да се преструвам, че съм дъщеря на собствения си баща. А ти се представяше за мен, а? Хареса ли ти? Но ти не знаеш как да се наслаждаваш. Защо си дошла тук, Керол? Да не мислиш, че можеш тук така да дойдеш и да си върнеш предишния живот? Миналият ти живот е вече мъртъв. Както би трябвало да си и ти. Тук няма абсолютно нищо за теб. Да не мислиш, че Майкъл те обича? Вашият брак е невъзможен. Когато миналата година ви дойдох на гости, тогава той започна да се люби с мен. Тогава разбрах, че ще ти го отнема. Знаех, че ще е много лесно. Ти никога не си разбирала мъжете, Керол. Господи, не можеш да направиш такова нещо. Напротив, мога. Лин? Лин! Той обича мен. Той винаги ще ме обича.
Транскорб, какво обичате? Свържете ме с господин Малъри, моля. Жена му се обажда. Hello. Ало? Майкъл, тя е жива. What? Какво? Делво каза, че се е погрижил за това. Не знам какво се е случило. Тя току-що се обади от летището и идва насам. I'll be right there. Идвам веднага. Съпругът ми. Нещо му става, полудяла, иска да ме убие. Thank you.